И здравейте всички, които ми гледате, аз съм Моб и днес ще ви покажа един сървър, в който аз играя. Мисля, че ще ви хареса. Не знам, играят доста хора, така че мисля, че ще ви хареса. И да, това е спауна. От тук започвате. Това е портала за Енда. Там е за Недъра. Ето го. Там е за PvP-то. Там са парцелите. Сега ще ви покажа. Ето ги. Има развити къщи. Както гледаме и тази, например, отвътре, като я погледнете, е развита. Всъщност, то е нормално да е развита, защото точно тази къща е на админа Строкс. Тази къща е на Ленертос. Тази къща е на Мерискет, нещо такова. Денис Лопайно, който още не се е развил, но очаквам да се разви. И да, ларповете са Warp Enchant. Ето го енчанта. Warp гора, откъдето взимате дърво за да си построите неща. По-нататък мисля, че имаше гора. Тук всичко беше гора, ама са го оглозгали всичко. Тук има също един плагин. Няма рес, но този плагин е подобен на рес. Наречен е Арга, някой ще го знае, но все пак да обясня. Слагате няколко блокчета на земята. Например, например, ако аз съм ги сложил, тук ще защита тази територия и никой няма да може да чупи. Има Warp Event, разбира се, ето го, Warp Event. Има Warp PvP, съм ви показвам. Ето сега админа ми звъне. И сега му дигам на този админ, дето не слуша. И това е PvP-то. Тук идвате да са килвате. Астрокс говори, бе. Ти пак не може да говориш онова. Ето го, Астрокс. Ето го, ще става звезда човека. Астрокс, коста. Окей. Шит, забравих. Пределно убият. Измъкнах се. И мисля, че сървъра ще ви хареса. Понеже играят доста играчи. Ще ви хареса сървъра. IP-то ще бъде в дескрипшена. Версията е 1.7.2. Благодаря, че ми гледате. Аз бях Моб и чао!